ще се назлопкаме ли за лятото? Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео на канала. Да, знам, заглавието е доста провокиращо, но нека ви обясня за какво става въпрос. Здравейте на тези от вас, които по някаква случайност са попаднали в нашия канал. Аз съм Виктор Тасков, Давид Таск и съм онлайн треньор. Също така съм и състезател в мъжка физика. Работя с хора, които искат да се подготвят за състезание, а.к.а. състезатели, и с хора, които имат сериозни фитнес цели и са достатъчно амбицирани да ги постигнат. В днешното видео ще си поговорим, по-скоро аз ще ви покажа как да създадете стак за изчистване. Преди да ме сочите с пръст и да ме нападнете, тези от вас, които следват канала ми от доста отдавна, знаят какво е моето мнение за хората, които не се състезават и използват стероиди. Негативно е. Но колко станах? 3 години вече, откакто снимам видеа. Това, което съм забелязал е, че въпреки моите сериозни така опити да го набия това в главата на трениращите, аз не успявам. Това, което виждам е, че хората, които използват стероиди, са повече хора, които не се състезават. За жалост. Та, в днешното видео, целта на днешното видео по-точно, ще бъде да помогна на този тип хора да изготвят своя стак за изчистване по малко по-безопасен начин. Така, смятам да разделя видеото на две части. Да започна първо с функцията на болните андрогени стероиди и с това какво е калорийния дефицит. Как стероидите ни помагат в калорийния дефицит. Накратко, без да влизам в детайли, ще кажа, че основната функция на болните андрогени стероиди е да взаимодействат с нашите андрогенни рецептори. Техните молекули взаимодействат с нашите андрогенни рецептори и по този начин се стимулират анаболни процеси, т.е. изграждаме мускулна маса. Второстепенното действие на анаболните стероиди, някои от тях, не всички, само някои от тях го имат и след малко ще кажа кои и защо, е отново взаимодействие с рецептор, но този път кортикоидния рецептор, което по този начин взаимодействайки стероидите с този рецептор, не позволяват на кортизола да взаимодейства с него, което от своя страна помага за потискането на мускулно-протеиновия разпад. Повечето от вас, които са малко по-навътре в материята, знаят, че основното за изграждане на мускулна маса е да подобриме баланса в полза на мускулно-протеиновия синтез спрямо мускулно-протеиновия разпад. Накратко обобщавам, нали, до тук това, което казах, стероидите вдигат мускулно-протеиновия синтез и някои от тях, ще дам пример тренбулона, намаляват мускулно-протеиновия разпад. Тоест, с един удар, два заека. Така, да видим сега какво представлява калорийния дефицит. Какво случва с нашето тяло? Знаете, предполагам, повечето от вас, че калорийният дефицит е страшно катаболна среда. Тоест, имаме недостиг на енергия, това е основното. Имаме друг стресор, т.е. имаме завишена активност. Вдигаме високо крачките, активността, отделно добавяме кардио. Имаме занижен прием на микронутриенти. Въобще доста катаболна среда. Тук масово грешката, която правят някои хора, които използват анаболни стероиди, е, че към тези стресори, между другото и съня ни е зле, защото не си дояждаме, това е четвърти стресор, към тези стресори добавят високо количество анаболни стероиди. Това според мен е отново грешка, защото с високото количество, извинявам се, анаболни стероиди, имаме първо, може да имаме потенциално проблеми с бъбреците, може да имаме потенциална токсичност, потенциално проблеми с сърцето, да имаме кардиак токсисити, т.е. такава токсичност. Може да има хепатоксичност, която е токсичност към черния дроб, която знаем, че най-често идва от това, че понякога се добавят хапове в калорийния дефицит, в стака за калорийния дефицит. Отделно може да имаме невротоксичност, това са 4 видове токсичност, отново, които са стимулирани от анаболните стероиди. Невротоксичността е отново, как да ви кажа,
Неприятна фаза, не неприятна фаза, как да го кажа най-кратко? Невротоксичността е токсичност, която рефлектира на нашата вегетативна и централна нервна система. Най-лесно така ще го разберете. Отделно, пето нещо, пети минус от високото количество на болни стероиди, което се добавя, е самия оксидативен стрес. Предполагам, си спомняте тези от вас, които са гледали предното видео, в което говорих за приема на плодовете. Оксидативният стрес е дисбаланс между свободни радикали и антиоксиданти. Та, въобще към тази катаболна среда, която изброих, добавиме още стресор към тялото. Това е за мен една катастрофа за самия fat loss процес. Така, ако сме малко по-хитри, можем да минимализираме стресорите от химията и в същото време да помогнем малко и на другите стресори. Какво имам в предвид? Ще ви върна малко назад във видеото. Ще ви върна там, където споменах, че има стероиди, които всъщност могат да засилят нашия мускулно-протеинов синтез и да понижат нашия мускулно-протеинов разпад. Според мен, един от стероидите, които е хубаво да се включи в стак за изчистване, е тремболона. Сега, имам видео за тремболона, в което казвам, че е страшно токсичен стероид и съм за това, че тремболона трябва да се използва много по-напред във вашето, как да кажа, анаболно пътешествие, нали, вашата анаболна история. И е така, нали, не го препоръчвам за хора, които не се състезават или пък им е първи цикъл, но е факт, че масово се използва. Това, което ще кажа обаче тук, че ако решите да използвате този стероид, ще вземете две ползи. Завишен мускулно-протеинов синтез и понижен мускулно-протеинов разпад. Това, което искам обаче да кажа и е много важно, че всъщност тремболона, за да се забележи този ефект за понижение мускулно-протеинов разпад, не е нужно да се надвишава повече от 100 мг на седмица. Без да изпадам в други детайли, аз ще ви дам един анекдотен пример с мене. Всъщност, последната ми подготовка за Олимпия, приятели, аз използвах само 300 мастерон и по 30 стромба на ден. Това е по-малко от 500 мг. Дори и тремболон не използвах и успях да задържа своята мускулна маса. Да, съм сравнително лекичък, 76 кг съм. Предполагам, че за хора, които са по-тежки, ще трябва и тремболон, но не е нужно да се използват огромни количества. В миналото, когато съм се готвил с треньор, съм използвал по 300 мг на седмица и наистина да ви кажа, сега като не използвах и преди като съм използвал, сравнително еднакъв е ефектът. Да, тремболона, като го добавиш, има един такъв козметичен ефект, много положителен, който липсваше в тази подготовка, но тази подготовка, която направих, беше така доста нетоксична за мен. Малко се отнесох, сега връщаме се към стака. Да речем 100 мг тремболон. Тук вече може да се добави компонент като някой DHT, дехидротестостерон, например мастерона, 200 мг на седмица и един тестостерон 100-200 мг на седмица. По този начин само тези три стероида в такъв грамаж, по-малко от 500 или 500 в случая, ще помогнат на един средно голям бодибилдър да поддържа своята физика достатъчно добре в калориен дефицит, така че да не загуби мускулна маса. Сега, може да ме попитате, добре, а хаповете? Тук в момента това видео, което аз го правя, не е за състезатели. И мисля, че general population, или хората, потребители, които не се състезават, няма смисъл да взимат хап в калориен дефицит, защото това, което помага хапа, е единствено козметичен ефект. Така че може би е по-добре да си спестите тази хепатоксичност, която носят хаповете, нали, върху черния дроб и да се възползвате само от тези три стероида. Преди да обобща накратко, ще кажа, че ако се интересувате повече от такава информация, имаме специално създаден уебсайт, в който споделям точно такъв контент. И в него имаме форум, в който се задават въпроси и мога да помагам много повече, отколкото в YouTube.
Така че ще оставя линк отдолу в описанието на видеото, за да го разгледате. Искам да обобща това, което казах. Анаболни стероиди, повечето от тях стимулират мускулно-протеинови синтез, някои от тях стимулират синтеза и намаляват разпада. Хубаво е при създаване на стак да включим един такъв компонент, в случая тремблон, и към него да добавим два, които да засилят мускулно-протеиновия синтез. Това е напълно достатъчно в ниски грамажи да поддържа физиката на някой, който е средно голям бодибилдър, да речем между 80-90 кг, дори 95. Доста храбро го казвам, нали, смело го казвам, но съм почти сигурен, че ако останалите променливи се контролират, ще може да се справи този човек. Говорим за бодибилдери и в същото време за general population, така че представете си колко са мускулисти бодибилдерите и повечето general population хора. Така че смятам, че тези дози са напълно достатъчни за general population хора. И в същото време няма да донесат голяма токсичност. Това беше за днешното видео. Надявам се, че ви е харесало и че съм ви бил полезен по някакъв начин. Наистина, не злоупотребявайте с стероидите. Не забравяйте, че това, което казвам аз, е просто някаква информация във въздуха. Аз не съм доктор, нямам завършена фармакокинетика. Въобще аз не съм медицинско лице, така че съветите, които ги давам, ги вземайте просто с лека щипка сол. Това е от мен. Ще се видим следващия път.